Включвам отново Даниела Лалова от Съюза на българските художници. Здравей отново, Дими. Тук с нас в ефира на Култура БГ вече е кураторът на изложбата "Смущения. Изгубен свят" Слав Недев, който участва също в тази експозиция, който ще ни разкаже малко повече за идеята, за подбора и за всичко останало, което съпътства тази изложба. Здравейте, много ми е приятно, че сте с нас в този ден. Тръгвам, разбира се, от темата, от заглавието, от тази покана, която отправяте към вашите колеги, дори смея да кажа, към авторите да разсъждават върху много различни видове нарушения. Нещо, което се загатва и в заглавието, само че там е смущения. Паралела между двете теми, които първо са различни, сега са обединени в една тема. Да тръгнем въобще от идеята ви да има тази изложба с тези ваши колеги. Първо, добър ден на зрителите на Култура БГ. Може би ще бъде интересно наистина да разкажа малко от генезиса на цялата тази изложба. Тя започна в секция "Живопис" на Съюза на българските художници, където ние периодически се събираме и обсъждаме теми за бъдещи изложби. Така се случи, че на едно от тези събирания бяха одобрени две теми, които аз предложих, и ме помолиха обаче да ги обединя. След което ме помолиха да се заема и с кураторската работа. Това беше началото на тази дълга история, която продължи, между другото, повече от година и половина. И така, не ми беше трудно да ги обединя, тъй като наистина смущенията, всички отклонения от обичайните възприятия, от обичайните координатни системи, много често в първи момент са неудобни за нас, но пък отварят сетивата ни за други непознати измерения или в заглавието на изложбата, както е казано, изгубени светове, но изгубените светове са обикновено светове, които може би сме имали преди това и които всички ние търсим. Тук правите една своеобразна препратка към нещо, което дори не е толкова земно по-небесно. Вас самия ви интересуват и философски и психологически течения, митология, но само споменаваме за нашите зрители, че вие взимате също участие в тази изложба, но не е това основния фокус, а по-скоро кои подтеми в тези две големи засягате. В анотацията към тази експозиция се задават няколко въпроса. Ако може да кажем, разбира се, част от тях и въобще за процеса как преминава това, са, отново казваме, 24 ваши колеги, това са много хора. Как си резонирахте с тях? Просто да споделите повече. Резонирането с 23 души изисква доста време, енергия и бих казал, ако не любов, но така едно позитивно отношение. Всички тези хора са различни, трябва да се намери със всеки подходящия език, да се влезе в неговата тематика, в неговия характер. Едно интересно предизвикателство, бих казал. Колкото до темите, както и вие сама казахте, анонса началния на изложбата към авторите е една покана, след което те бяха оставени, имаха пълната свобода да тематизират изцяло под тяхно усмотрение. Затова в изложбата можем да видим от чисто психологически наративи, касаещи съня, съноподобни състояния, до впускане в някои социално-политически проблеми на съвремието. Тук, да, точно искам и за това да си поговорим повече, не само за темата, която вече разгръщаме в разговора, а по-скоро и за подбора на авторите. Всеки, разбира се, който дойде тук до края, почти до края на май месец, може да види кой е всеки един от тях, но има така един поколенчески баланс, който вие правите. Това ли беше в основата на подбора? Просто ни е интересно и как се случва той. За мен е много важно човек, когато е посетил една изложба и си тръгне, да си тръгне с чувството, че нещо се е случило. И затова целта ми беше да събера много различни автори, наистина от различни поколения,
Но не само това, също се стремих да има един баланс между мъже и жени и освен това да представя различни стилистични подходи, като в изложбата има живопис, има скулптура, има обекти, има видео. Всички тези неща са събрани в залата с идеята да се направи нещо като, може би, естествено не супер пълноценна, но една снимка на моментното състояние на изобразителното изкуство в страната. И после комуникацията между тези автори, която надявам се е постигната и с подреждането на изложбата, за което между другото искам да спомена, че ми помогна много доктор Мария Василева. Заедно работихме по това. Така че мисля, че работите разговарят помежду си много добре и така. Вярвам, че и публиката, накратко да ни кажете, възприема положително тази изложба, макар че има почти цял месец, който може да бъде видяна, малко и за нея към финал. За публиката? Публиката... Изложбата адресирана към абсолютно всякакъв вид публика. Аз не съм от хората, които считат, че изкуството е за някакъв много тесен елит. Напротив, мисля, че то трябва да говори на максимално широк кръг от хора. Ние с това завършваме разговор и каним всички тук на изложбата «Смущение и изгубен свят» до 28 май, като изложбата, освен че може да бъде видяна тук в всеки един ден, е и част от програмата на Европейската нощ на музеите, която е на 17 май, така че каним всички през нашия ефир. На вас съм добър час. Благодарим ви. Това е всичко от нас. Дими, към теб. Благодаря само. Благодаря, Дани.